ще поставим той и тътъкон директно 1900. Окей. And Това. Ще пишеш после. Да. And Старата контая. Виж ти. Това е първи стендбай фейс. Следващи. and Това е на фейс, да, още не е тътъкон директно. and Да. and Ама тази член първо сняма тътъкон. чакай. Добре, откуш ми 1800. Да. Чакай, обаче първо ще свираме тази карта. Добре, не мога. Не, този ход не губя нищо. Да. Приключиш ли? Не, сто ще тътъкон после. Сто ще... Да, взех си сега. Жизни дъжд. Не, то Взех си. тътъкувах и сега тътъкон. Да, обаче активирах тази карта и не може да атакува. Като го призва. Това е, негейтва се, не се негейтва атаката. Не, ти го призва и аз сложих тази карта. Добре. И сега ти ме атакува, то и аз си взех. Така и писа приключи. Да. Айде бързо, Кико. Тази ми се дава Да, вършата ти си карта. така. Сега. Да. Това е ръката ли ми? Не, това не е ръката. Не ти е ръката. Това ти е. Така, едно лайт и едно... Добре. И какво правиш? Приключвам и сега активирам Card Hunted. Добре. Кога ще си върнеш? Трябва да знаеш. Моят джин. Окей. И сега губиш 500. Да, 500. Приключи ли? Не. Правя тази с Machine Ground. Коя снайха? Тая се унищожава. Чакай само да... Това с HSD. Кико, това е. Знаеш много добре. Окей. Унищожава ти си този. Да. Card Hunt си стои. Добре. Приключи ли? Не. Правя его буста на този. Ти дава 2900, на таком ти губиш 500 и губиш 1000. Окей. Добре. Браво. Това беше от нас. Да. И не Много ви забравяйте харесва. да лайквате, да сабскрайбвате и Така. това е. Айде, чао. Чао!